Живков си отива. Идва Петър Младенов. Властта остава силна, а по конституция държавата се ръководи от една партия – комунистическата. Седмица след свалянето на Живков обаче публично се легитимира нова зараждаща се сила – опозицията. Това става на първия опозиционен митинг на 18 ноември 1989 година пред храм паметника Александър Невски. На Александър Невски, защото моето тинаджийско въображение тогава виждаше големият митинг на фона на храма. Това го измислих. Тинаджия може да измисли като как ще изглежда по-красиво всичко това. В моя дом на Московска го измислихме всичко това. И ми тези, които там говорихме, нито един не си е представил какво ще стане след 10-15 години. Ама нищо общо с това, за което говорихме. Милицията и тайните служби допускат проявата без арести и без насилие. Първите опозиционни сдружения действат в България от началото на 88 година, но едва след падането на Живков пред Александър Невски се издигат открито политически лозунги. Но властта беше много смутена, много объркана, изключително объркана. От това не последва нищо, не дойдоха, не звън. Не казаха, ало, кой сте вие? Защото и в държавна сигурност на слушалките или на телефоните стояха хора от подобна кръвна група, също смутени, също желаещи някаква промяна, също знаещи по-добре от нас горчивата истина за вътрешното рухване и прогниване на режима. Те знаеха повече от нас, винаги те знаят повече от нас службите. Лидерите на трибуната още не знаят, че само след няколко месеца повечето от тях ще се обърнат един срещу друг като безмилостни врагове. И тук на мен ми се ще все пак да откроя и да кажа нещо, което от моите уста може да прозвучи празно. Трябва да отдадем дължимото на БСП за тия всички 25 години. Заради следното. Заради тази могъща организирана и функционираща структура, България не изпадна в положението на една Италия от 60-70 години. Не се раздроби политическото пространство в страната. Тоест, една такава могъща структура като БСП изискваше и налагаше съответните други могъщи структури и те се появяваха. В дясно, да речем. Но и от другата страна. Да. Веднъж се появи СДС. Забележително постижение за уния години, за уния време, когато излизахме от оня страх. След това се появи НДСВ. И това беше забележително. Изключително забележително. Появи се ГЕРБ. Не толкова забележително, но все пак явление. Но пак явление, пак съответстващо като структура, като мощ, за което Митко говори. А сега какво? От тук какво следва? Какво прави БСП? Кажете, какво ще се появи? Вижте, те не могат да се разберат заедно реформаторския блок с ГЕРБ. Вие очаквате да се разберат ГЕРБ с... А не, БСП какво ни готви? БСП какво ни готви? ГЕРБ с БСП. БСП ни готви същото. То се вижда с просто око. Кво прави БСП в момента? Сменя кадрите на ГЕРБ със свои кадри. Вкарва своето стадо, нали, в властта. Укрепва се в властта, колкото може да измучат, да измучат. И чакат протестите да заглъхнат. И естествено ще направят всичко. А ще заглъхнат и поне ли сме накрая? Вашата прогноза? Предсрочни избори, заглъхване на протестите или какво? Ма наистина се по една думичка. Нищо. Мъчителна агония. Дълга мъчителна агония. Поне 2 години, по-моему, ще бъде. В която дал Господ да се пръкне най-после някаква в политически... Субект. Господин Данов, една алтернатива. Големият проблем на управляващите е да припекаят, с извинение израза, радикалността на протестиращите. И ще го направят. Тоест няма да има предсрочни избори и двамата.